При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но волите траят. Щитът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрът. Пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дървиня изчезнаха там. Грабайте телата, някой си изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни над черни рояк. Кът урят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият живи и умрели. И въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потапят орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес Йош Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек. От урна на урва и от век на век. На 3 март, като на 3 март, по-български, с носии и с оръжия, с знамена в ръка, на път към свободата. Честит празник на всички българи! Гордейте се с историята, пазете я и вярвайте, че ни чакат по-добри времена. Всичко е в нашите ръце. Като гледам от кого съм заобиколена, ми става едно приятно и хубаво. Връщам се назад във времето, заедно с Арамии, на Бабалар Тумба, за да отбележим празника 3 март подобаващо и да разбереме нещо повече за тях. Това са хората, които пазят традициите, които пазят обичаите и българщината. Хората, които наистина са за пример и на младото поколение, а и на по-възрастните, които пък се радват заедно с тях, след като виждат прекрасният външен вид, който придобиха, след като облякоха носиите си и нарамиха оръжията. Истински българи и в сърцето, и в душата, и в кръвта. Честит празник, Арамии! Честит награде на всички! Гордееш ли се, че си българин? Да, това е... Нема по-светло нещо от това да си българин. Има ли все още хора, които не вярват в българина и в неговата сила? Има неверници, има от тази гледна точка. И трябва да се преориентират. Нали? Възможно най-бързо и там. Да. Какво пише на знамето? Знамето пише: Дерзай народе, Бог е с нас. Амин, както се казва. Ти гордееш ли си, че си българин? Разбира се.
коя е голямата ти гордост? Историческа личност, историческо събитие? Какво по-конкретно те кара да се чувстваш изключително горд или като цяло историята? Като цяло историята, но ние имаме велики българи, с които наистина трябва да се гордеем. Говорим за Левски, Ботев и това, че България се насъди някакво такова мислене, наведено главица събия, не сече, то точно това е идеята на тия сдружения, да се бъдат родовата памет, да се бъдат гордост, че сме българи. Представил ли си си някога, сега като ви гледам облечени с оръжията, веднага в съзнанието ми изниква битката на Шипка, за която всички знаем, когато са фърчали и тела вече на загинали войници, за да се държи отпора срещу врага, а българи не умее ли да пази традициите и историята си? Проблемът е, че не умее и затова трябва да има хора, които да събуждат тази памет в хората. И това е идеята на тия сдружения, да моите хора да виждат как са живяли българите, за какво са се борили. Има хора, които могат да им разкажат това. Сега в днешно време приоритетите на младите хора са съвсем различни. Обаче кажете вие, тъй като сте с носи, какво означава да носиш една такава дреха? Нали, твърд плат, неудобен, да вървиш и зима и лято с това. Младите хора не го знаят това нещо, няма как да го усетят. Ето сега е топло, вие сте с дебелите платове върху себе си. Усещането е уникално. В момента, в който човек сложи носилата и нареди оръжията, просто се чувства по съвсем друг начин. Връща се назад във времето. Това е. Годините. А вие откъде имате носилата? Имате ли нещо наследствено от прабаба, прадядо? Няма наследствено. Моя род е дошъл от изселен от Гърция и с каквото съм ужали, дошли се тук с една каруца. Нямам нещо. Повечето неща съм си купувал. Киче, гордееш ли си, че си българин? Да, разбира се. Сдружение Рами вече има и читалище, но идеята тръгва съвсем в началото като сдружение, което иска да пази традицията и да покаже на поколението какво всъщност означава да си българин. Ти как се включи в тази идея и какво те накара да станеш съпричастен с нея? Ами лично мене ме запалиха тия момчета, къде са тука, на тях дължа всичко, както се казва, кръвта вода не става. Не става. И след като пробвах един път, вече ми стана хоби и едно по едно носия, оръжие. Така се почваме от нулата всички. Вие сте пресъздавали битки, имате доста кадри, които и ние сме показвали в ефира на телевизия Бац. Какво обаче усещането, когато си облечен, да си в една такава битка с цялото това снаряжение? Усещането е уникално и затова ние се стремиме да накараме все повече млади хора да се включат в читалището вече, в сдружението. Предвиждаме и мероприятия за напред, нали, като свърши пандемията и така се опитваме да се развиваме и да развиваме общо сдружението. Като чуеш датата 3 март, какво изниква в съзнанието ти? Ами, гордост, свобода, най-вече това. Пример за бъдещото поколение. Но гордост най-вече. Първата дума беше гордост. Първата беше гордост, да. Сега знаете, че отмениха и тази година честванията на Шипка. За сметка на това пък на първи ще отворят заведенията и баровете. Кое е по-важното от цялата тази ситуация? Честването, гордостта и почита към подвига на старите българи, които са се борили за нашата днешна свобода, или да седнем някъде да изпием набързо по едно кафе? Ами мисля това, че на политическо ниво се решава. Бизнесът е важен за бюджета на държавата, разбира се, но не трябва да се пренебрегват издруженията, които в България се развиват много добре и ние така, като имаме поглед на тия неща, виждаме все повече запалени хора по това хоби, което не е всъщност само хоби, а е начин на живот. Това е идея, в крайна сметка. Да, която трябва да продължи във времето. Това, което имаш по теб като дрехи и снаряжение, има ли нещо, което ти е наследствено или ти си набавил всичко, за да бъдеш изцяло в тази идея? Ами да, има нещо наследствено, нещо, което от различни места се намират, стари, така, смисъл оръжие, ризи, чепкени и така нататък.
Мишо, честит празник и на тебе. Всичките са тук с идеята да пазят българщината и да накарат младите хора да се гордеят, че са българи. Какво е за тебе датата 3 март? На първо място да попитам това. Еми, като празника на свободата, празника на България, празника на едно начало ново за нашата българска държава и за народа. Помнят ли българите всички битки, които са водени, за да се стигне до тази свобода? Или точно това е вашата идея да припомняте всеки ден? Какво е струвало на предците ни да бъдем свободни в днешно време? Надявам се някои от ключовите битки да се помнят. Те понеже са много и няма как да се знаят. Всички ние се опитваме да пресъздаваме битки, които са били по-скоро в нашия край. И имаме по-богата информация за тях, да ги предадем достоверно. Смяташ ли обаче, че е възможно повече хора да се запалят по тази идея? Наистина стои много красиво така, както ви виждам сега, облечени, нагласени, с пълно снаръжение. Ами надявам се, по принцип всичко е свързано с финанси, разбира се. Една такава носия не е само дрехите, тук става въпрос за смисъл оръжията по-отделно, ако взема да ги изброявам, това са една голяма сума така пари, не искам сега да говоря точно с точности, защото всичко си е относително, но всеки човек от тук, от нашето сдружение, се е лишил по един или друг начин да има, примерно, един пистолет или една сабя или една пушка. Това говори, че наистина вие горите в тази идея. След като някой се лишава от нещо, за да си набави снаряжение или носия. Да, точно това искам да кажа. Не сме ние тук облекли някакви си дрехите само и се разкарваме. И нашата идея е много по-дълбока, както много пъти сме споменавали. Имаме за цел да запазим конкретно как са изглеждали по това време, как са се обличали, как са се подрежали оръжията. Те са много неща. Аз попитах тук и другите от сдружението, които са при нас. Представил ли си някога битката на Шипка? Фърчащите тела на загиналите войници, които също влизат като вид оръжие срещу врага. Представил ли си го някога това? Ако се задълбочиме в историческите данни, които до ден днешен може да откриеме, по-подробни, може горе-долу да разбереме, но всъщност какво е било, знаят само героите, които са били там. Та е била много тежка, изключително тежка битка. Водела се дни наред, знаеме, без храна, без вода, без амуниции накрая, с камъни и убитите трупове са хвърляни. Изключително тежка битка. Това трябва, освен да ни накара да се чувстваме горди, но да бъдем и благодарни за това, което са извоювали за нас сега. Разбира се. И да не забравяме никога. За теб 3 март. 3 март е датата, която всяки българин трябва да помни и почита. Защото не напразно толкова много хора са дали живота си за това, за да сме свободни, да живеем в свободна държава. Това, което имаш по тебе като снаряжение, като дрех, има ли нещо наследствено от твои прабаба, прадядо или ти си набавил всичко? Ами точно сега в момента, което съм облякал, няма. Имам и наследствени неща, но в момента всичко съм си и купувал. Ще започнат ли повече млади хора да се палят по идеята според тебе, да познават историята си и да пазят традициите? Ами това явление вече е започнало отдавна и което е буквално и радостно. Мен лично ме радва.
Сега и с читалището ще тръгнете напред доста. Надяваме се да тръгнем напред, да се развиваме колко се може за бъдеще по... имаме да правим много проекти и мислим наскоро да реализираме, както в предното предаване ми казаха, един късометражен филм по записки на един местен комита, който е записал живота си като четник и комита. Сега сме в една област, тук зад нас се пада село Белащица и се сетих за една история интересна от биографията на човека, който ви споменахме. За сега го запазваме в сянка, така че не говоря с имена, защото информацията е много интересна и много ценна за нас. Става въпрос за село Белащица. Това е след освобождението на град Петрич, след 12-та година. Започват да гонят турците. И този човек в същото време не е бил в града. Идва отдолу от Чифлика в полето и гледа, че има някакъв пушек. Тук идва в Белащица, влиза в селото и гледа, че другите дейци от ВМРО са запалили джамията. В същото време от джамията излиза едно дете, около 11-12 годишно. И той го спасява, това дете. Дава го след това на един обущар. Детето го кръщава Тионка и се жени в Петрич и остава да живее в Петрич. Сетих се за тази история заради местността, както по-рано споменах, и за това, че и от наша страна са правени толеранси спрямо турското население. Хората са били в джамията, в смисъл не ги събират, когато ги палят, но преди това са правили доста набези. Запалили са техните обози, част от конете им са били в някакъв обор и той е запален. Връщат си го, така да кажем, връщат си го като цяло, да, но жестът е доста интересен.